наближава обяд. Риболова продължава. За съжаление, за нашата лодка не е до там успешно. Ние имаме само 4 бели риби до момента, а лодката на Митко и Емо имат вече близо 15 бели риби. Любопитно е, че само един от тяхната лодка ги лови, което значи, че кълват на точно определен воблер. Не съм сигурен в момента кой точно е той, но после ще видим кой е. В нашата лодка също е идентично положението. Аз нямам нито един удар, макар че извъртях поне 5-6 различни воблера. Рибите ги лови в общи линии Данчо. До този момент какво ще се случи от тук нататък, те първо ще видим. Отлично върви и съвременният черанджийски риболов, при който се ловят трофейни шарани и бели амурии, надвишаващи 20 кг. Определено, през това лято, абсолютен хит е риболовът на язовир Жребчево. Такова чудо никой не е виждал от години. За ден, там шаранджиите, взели местата край устието, ловят понад 10-20 елитни амура и шарани с тегло между 7 и 15 кг. Трофейните риби, разбира се, се ловят на дънни въдици, като с лодка по няколко пъти на ден влизаха да захранват със стара царевица. Тя е добре, 1-2 дни предварително да е накисната във вода, докато започне да кисва. Завъртят ли се огромните амури и шарани на захраненото петно, го умитат за минути и при тази небивала активност на рибите се налага да се захранва по-често от нормалното. Рибите налитаха на няколко зърна царевица, закачена на косъм. Майсторите на шарана твърдят, че рибите кълвели само на царевица с аромат на скопекс, в вид силен плодов аромат. Рибите ловяха на много малка дълбочина, от 2 до 5 метра и на дистанция 70-80 метра от брега. От голямо значение бе изборът на място за риболов. На някои кълва е повече, на други по-малко. Часово, ловените екземпляри са с тегло 10-12 кг, но се случва да удари и някои по-едър шаран или амур. Рибите се задържаха в района на устието 2-3 седмици, след което отпрашиха към дълбокото. Ами, видяхте току-що колко много екшен има на брега, колко са активни амурите и шараните. Дошли сме днес за бяла риба, но се оказва, че големите амури и шарани са доста по-активни от белите риби. Аз за първи път в живота си виждам два амура да се вадат едновременно. Само 5 минути след като извадиха предишния. Това е нечувано кълване. Аз не знам толкова едри риби. Най-малките са по 7-8 кила, нормалните са по 10-12. Не съм виждал до сега толкова красив риболов на едри риби, на едри амури и шарани. Да се надяваме, че в някои от следващите ни издания ще ви покажем детайлно тънкостите и красотата и на този риболов с хората, които, разбира се, го практикуват. Тази година, за разлика от предишната, даде отлични резултати при риболова на влачене за бели риби на язовир Жребчево. Още на откриването, резултатите бяха много добри. Средата на юни беше абсолютния пик в риболова на влачене. Излизаха доста едри бели риби и от време на време сомове. Уловите тогава надхвърляха 30 риби на лодка за деня. Сега в средата на месец юли също се ловят на влачене и бели риби и сомове, доста по-малко на брой, но пък едри. Какие чупы
една риба. Най-сетне и аз да оцеля правилен бублен, на който да почнат да ми кълват белите риби. В случая това се оказа този deep runner на Алекс Лур. И забележете как почти всички бели риби се хващат на долната тройка. Атакуват бублера не отзад, а отпред и отстрани. Ще отключа с помощта на клещите. Е, как се е зашила. Ето е бялата риба. Около кило. Топлите дни, белите риби, които сте решили да си задържите, е добре да се изчистят веднага, тъй като бялата риба има много нежно месо и шанса да се развали е много голям. Преди час-два времето се поразвали, виждате, прекапва ситен дъжд. Допреди малко духаше и доста по-силен вятър, отколкото в момента, което до някъде усили апетита на белите риби. Успяхме да хванеме няколко, изтървахме също няколко.
За съжаление има и част от ударите са не толкова стръвни, повежда се рибата, води се известно време и след първите по-сериозни разтръсквания успява да се откачи и да избяга. Това, разбира се, е неминуемо при всеки риболов на хищници. Много рядко се случва така, че да са сигурни всички удари и да се зашиват рибите безвъзвратно. Това всъщност не е кой знае какъв проблем, тъй като на нас целта ни не е да тъпчем кофите догоре с бяла риба. Достатъчно е това, че ни кълве и че прикарваме приятно на един толкова красив водоем. В момента се намираме пред село Паничери. Дълбочината под нас е около 12 метра. Тук на това място има сравнително добро струпване на бяла риба, тъй като и трите лодки влачим тук и имаме удари, а това допреди час, час и половина не беше така, тъй като ловихме доста пръснато риби, хващахме и в дълбокото, в широката част на водоема, хванахме няколко риби в устието, в тясната част, където водата е сравнително замътена. Хванахме една-две риби и в там до полуострова на Параклиса. Това са все известни места по, така, на язовир Жребчево. Риболова на влачене е по нашите водоеми, българските, по язовирите, е най-резултатен точно в дните след откриването на риболова, сиреч през месец юни, тъй като сега рибите, хищните риби се държат на по-малка дълбочина, без значение точно колко под лодката е дъното. Значи може дълбочината под нас да е 20 метра, но те не лежат на дъното. Те седат на едни дълбочини 4, 5, 6, 7 метра, точно там, където газят и нашите воблери. И поради тази причина риболова е доста по-ефективен, отколкото през летните месеци, дори и през есените, тъй като когато водата се стопли много, хищниците предпочитат по-студената вода, по-дълбоките участъци на язовирите, и когато слезнат на дълбочина от 15-16, ето я и рибата, е така както си говориме, много хубав удар. Сега ще я извада и след това ще продължа темата, за която бях заговорил. И ти ли закачи, бе? Е, да не сме закачили една внимателно. Да не сме я оплели. Но е риба със сигурност, де. Ето това се случва много рядко и на мене и на колегата Словков да ни удари по едно и също време. Сега и двамата вадиме риби и ще видим кой точно ще помага с кепа. Много рядко се случва на влачене да ударят и риби и на двете въдици. Тя е една закачена. Една е. Една е рибата. Две са, бе. Виждали ли сте такова нещо? Две риби на един път, четири воблера. Я да видим сега на кой е голямата, по-голямата естествено е моята, виждаш ли? Ето го моя воблер с по-голямата риба, а ти си фанал маломерна, която е редно да пуснеш веднага обратно във водата. Еданчо, било е, било е чудо, ама и двамата да фанем едновременно риби и ти на един път да ги гребнеш с кепа, това пък никога не е било. Не се е случило, да. Не. Не се е случило, но ето... Сега се случи. Ма я да видим коя е по-голямата, дай да видим. Е, хайде сега, фанал си. Е, моята е килограм, твоята е към кило и половина. Нали, за да сме в нормата. Чакай да обърнем така. Нали? Ето. Как се е зашила,
И виждате ли, пак се е хванала на долната тройка. На първата тройка? Да. Така хубаво е залапала, че сега откачането е много трудно, а пък не ми се иска нито да повреждам рибата, нито тройката. Това е положението. Ето. Тези са най-малките, които ловихме днес, но все пак са си 100 кг. Са си бели риби. Дай Данчо да служи до тази. Ето. Може да покажем с ръка, че е 60 см. Кой сантиметр? Ей така. Слагаме. Хайде сега кажем, че е такава. Дай да я пуснем и това. Хайде, пусни и тази. Хайде. Точно сега в язовира са активни едрите трофейни риби. В момента на язовира върви и много силен риболов на влачене. Или както още се нарича трони. Ловят се доста бели риби и чат-пат сом. Влачат се от лодка воблери на около 50-60 метра дистанция. Облавят се обширни територии, докато се попадне на някоя гладна бяла риба. Там, където е ударила, най-вероятно има още активни риби и многократните тегелирания върху дашното място носят още уловени риби. Като цяло вече, белите риби са пръснати из язовира и съвсем не са така концентрирани само на определени места, както през зимата. Сега се въртят в тесният участък преди устието, пред село Паничерево, около ракетната площадка и около големия остров. Колкото по-малко и плитко газещи воблери се избират, толкова по-дребни риби налитат. Истинските спинингисти влачат зад лодката едри, дълбоко потъващи воблери, на които кълват по-едрите риби. Масово влачените бели риби са с тегло между 1 кг, 1,5 кг. Ловят се, разбира се, и по-дребни. Рибите с тегло на 2,5 кг са рядкост и се ловят трудно. Но тези дни софийски майстори само за ден извадиха две трофейни съответно – 7 и 8 кг. Едрите бели риби държат по-дълбоките места, далеч от брега. Как обичам така! Ей, затова сме дошли, нали, дачка? Леко. Спокойно. Чакай.
Сутринта, тук от същото място започнахме нашия риболовен излет. Разликата беше в това, че слънцето беше там, а сега е точно от среща. Мога да кажа, че сме много доволни от риболова на бяла риба, който се случи. Хванахме 12, 13, 15 бели риби. Получи се един хубав излет. Вече рибите не са концентрирани само в устието, а са се пръснали из язовира. Хващат се една-две риби тук, една-две риби или пет там. На устието също има риба. Мисля, че се получи един приличен филм, който е доставил удоволствие на вас. Мога да ви пожелая всичко хубаво, приятни риболовни емоции. И това, което аз обещавам на себе си, е при първа възможност да се върна на този чудесен язовир Жребчево.